Здравейте, скъпи приятели! С много вълнение и радост искам да ви покажа как протече първия урок по народни танци в Народно читалище Просвета 1920, село Мурсалево. Възраждането на нашето читалище е не само символ на надежда, но и на културно съживяване. След една година на много усилия и подготовка, днес с гордост можем да заявим, че културният живот в Мурсалево отново се завръща. Началото на курса по народни танци е поредната стъпка към това завръщане. Първият урок, който стартира тази вечер, събра около 20 души. Участници, изпълнени с много ентусиазъм и желание да се потопят в магията на българските народни танци. Под ръководството на нашия хореограф Радослав Василев, млад и талантлив преподавател, курсът обещава да стане едно от най-значимите културни събития. Ради притежава не само умения и знания, но и страст, която вдъхновява. Виждайки усмивката на всички присъстващи и усещайки енергията, която се разля по време на първото занятие, сме сигурни, че това е само началото на един дълъг и успешен път. Народните танци, освен че ни свързват с нашите корени, ни дават и чувство на принадлежност, което в днешно време е безценно. С нетърпение очакваме бъдещите занимания и успехите, които ни предстоят. Ние вярваме в това. Този урок е поредното доказателство, че когато сме обединени около една идея, резултатите няма да закъснеят. Горди сме, че нашето читалище отново е живо и ние сме готови да сътворим много нови и красиви моменти заедно. Да си пожелаем на добър час!